Здрасти, приятели! Сега ще ви направя ревю на всичките ми понита. И така, първо ще започна от домашните любимци, които са Белушка, Пипилу и Спайк. Пипилу вървеше с Искрица, която ще говоря за нея по-скоро по-нататък. Белушка е домашният любимец на Чаровница, а Спайк е помощника на Искрица. И така, сега ще започна и ще продължа с пегасите. Бързонога, Флатършай, Скуталу и някое зелено пони, не знам името, а пък ми се падна от тези с мистериозните. Имам две бързоноги, защото едната си вървеше с принцесата Сумрачна Искрица, а пък другата отделно. И те са си много хубави. Какво пък като си имам две? Сега ще ви покажа и тези, които нямат нищо. Pinkie Pie от Rainbow. Имам предвид, дето си получиха силите. Гледала съм последния епизод на My Little Pony. Господин... Забравих му името. Какво беше? Господин Кексов. Карамело. Обикновена Pinkie Pie. Някой поне от старата версия. Те му знам името, но ми се беше паднало и реших да го покажа. Госпожа Кексова. Някой поне от Дисни принцесите, които си имат своите домашни любимци. Тъй, че това му е домашен любимец, но все пак е пони. Затова реших да го сложа при понитата. Парливка, така я кръстих, защото има чушки за сладърски белег. Такива парливи. Ето това е Бълджак, ябълчица. И това пони го нареках Светулка, защото свети в различни цветове. Ето ти, боже. Добре, после ще го мисля, той без той докато ги нагласих спадна. Еднорозите, Суицибел, сестрата на Чаровница, Шекерка, така я кръстих, защото има шекер, Охлюв и Снепс, дето помагаха на Трикси. Чаровница, най-голямата чаровница. И Искрица си вървеше с Пипилу. Аз имам 3 чаровници, защото съм им голям фен. Тя ми е първата от любимите героини. И принцесите. Кейдънс, Луна, като малка. Принцеса Сумрачна Искрица, дето се вървеше с ето тази Rainbow Dash, обикновената. Принцеса Селестия и принцеса Сумрачна Искрица. И така, приятели, надявам се това ревю да ви е харесало. И очаквайте други ревюта, но и се абонирайте за мен и посетете сайта ми. Чао!